казахте, че сте на Бургаския футбол, но никога не сте приели симпатиите си към Левски. Там се зародиха доста дебати около Делио Роси. Ваша коментар? Делио Роси няма работа в Левски. Кратък и ясен. Този треньор за мен не виждам скоро развива Левски. Играе Левски един от най-грозните футболи. В България футбола, който практикува аз като фен на Левски, не го харесвам. Това е грозно нещо, което всички знам, всички фенове как разсъждават на Левски, защото имам много приятели. Дио Роси не е треньора на Левски, има, за мен Левски има един треньор и един ръководител. Моли. Това е Наско Сираков и Марис Лилов. Други хора в Левски нямат работа. Другите хора в Левски видяхме какво докараха до момента. Колко години беститва, хаос, селекция, похарчени пари на вятъра. Наско Сираков и Марис Лилов. Това е рецепта. Всичко друго. Ако може двамата още по-добре, ако може един от двамата пак ще е добре. Това е рецепта за Левски. Друга рецепта аз не виждам.